Окей? Добро утро на всички и добре дошли на нашето сутрешно кафе. Защо сме тук и какво искам днес да споделя с вас, ще разберем след малко. И ще се постарая да бъда възможно по-кратка, за да може и вие да споделите вашите идеи и вашият опит от това как можем да бъдем здрави, без да харчим цяло състояние. Започвам именно с това изречение, как да бъдем здрави без да харчим цяло състояние, защото то изразява дейността именно на тази нова компания, за която искам днес да ви разкажа. Тя се казва Live Good, и което означава добър живот. И искам пак днес да започна с няколко въпроса към всички вас. Замисляли ли сте се как да бъдете първото здрави, без да харчите цяло състояние? Второ е колко от вас разчитат само на един доход, заплата или пенсия, и колко от вас търсят някакъв начин, за да имат още един допълнителен доход, бил то пасивен или реален. Колко от вас са харесали някакви продукти, независимо какви са, но като видят цената се отказват и казват: не, това не е по моите възможности. Сигурна съм, че ако не всеки първи, то всеки втори човек иска именно това здраве и благополучие. Да, както вече казахме, всички знаем, че и то от много години, че всички качествени продукти, било то за здраве и каквото и друго, се продават само чрез компания от Multilevel Marketing. И няма нищо лошо в това, но не всеки може да се включи и да стане именно дистрибутор, за да има преференциални цени или да печели бонуси или да печели някакви доходи оттам. Както казвам, аз не е лъжица за всяка уста. Не всеки може да продава, не всеки може да представя нещата. И много от тези хора, които са дори партньори или лидери в такива компании, не винаги успяват да се задържат или да поддържат нивото си всеки месец. Именно, за да се избегнат тези трудности, създателят на тази нова компания, Live Good, Бенглински, проучва и създава заедно със свой съдружник един нов модел за нетворк маркетинг, за който искам днес да ви разкажа накратко само за предимствата в тази наистина сравнително нова компания, млада компания, както се казва. И Live Good, това е един нов бизнес клуб. Искам да знаете, че не ви каня в нова MLM компания. Това нека да е ясно. И че тази нова компания е само на 1 година и половина. И вече има над 1 милион и 300 хиляди партньора. И се увеличават със всяка една минута. Говоря със всяка една минута, защото се регистрират по целия свят хората масово. И така, още един път добре дошли на всички търсещи нови възможности. Готови ли сме да поемем по пътя към тези големи възможности? След като сте тук, значи вие сте вече готови и очаквате просто информация, която да получите, за да можете да поемете към този път. Искам първо да ви се представя за тези, които ме виждат за първи път. Казвам се Фридел Фиксман, за по-кратко Фрида. На 66 години съм и се самоопределям, както винаги казвам, на щастлива пенсионерка. И защо? Сега ще се опитам накратко да ви разкажа. Аз не съм професионален мрежовик, въпреки че познавам мрежовия маркетинг от няколко години. Обикновена жена, като всички вас, която търси нови възможности именно за такъв допълнителен доход. И благодарение на това, че аз съм търсещ човек, когато търсиш, намираш, ето, че един такъв приятелски телефонен разговор получих такава информация от Соня и открих именно това, което аз отдавна търсех, но не намирах. Нещо много лесно
достъпно и с много малка инвестиция. Това, което е интересното, наистина, че има много предложения, но те са с огромни инвестиции. Аз нямам такива и именно това много ме завладя. Когато тя ми звънна именно през януари тази година и деликатно започна да ми разказва за една нова компания, аз много рязко я прекъснах, брускам. Просто не исках да слушам, не исках нищо, никаква такава информация. И благодарение на нея, че тя беше много вежлива и просто ме помоли да я изслушам до края и тогава да кажа моето мнение, именно получих много ценна информация. И така, мили приятели, изслушах я тази информация. И толкова много ме заинтригува, че веднага, казвам веднага, инстинктивно, след като приключи Соня, просто казах, давай линка, регистрирам се. Без да мисля много. Защо го направих? Ами, сега ще ви разкажа. Моята история е много кратка. Аз от няколко години ползвам продукти уникални от друга MLM компания и имам много добри, отлични резултати с тях и реших, както всеки един човек, да се опитам да ги разпространя и да видя. И видях само още в първите месеци колко е трудно това. И почти вече 4 години, за да си дистрибутор в тази MLM компания, трябва да учиш непрестанно за всеки един продукт, да се обучаваш, да отделяш толкова много време и да се срещаш постоянно с болни хора, защото това са продукти именно за подобряване на здравето. И който ти казва, че само с 2 часа на ден ще спечелиш, не е вярно. Просто познавайки вече системата на MLM, това, което чух от Соня, ме впечатли именно за това, че първо не трябва всеки месец да купувам или да продавам продукти. И тук си помислих, че просто не съм чула правилно. Не можех да повярвам дори на ушите си за такова нещо. Не трябва да правиш токооборот, въпреки че има продукти на високо качество. Това много ме заинтригува, разпали много любопитството ми, защото досега не бях чувала в MLM бизнес да не правиш именно това. Беше много странно и аз вече слушах и попивах всяка една нейна информация. Когато чух всичко, просто реших на мига да пробвам дали е вярно всичко това. Защото само да слушаме информация няма никакъв смисъл. Ако ние не проявим някакво действие, няма как да разберем дали това е вярно. Реших веднага, че трябва да съм тук и сега в тази компания. Вие чували ли сте за тази компания? Аз не бях. И сега ще ви разкажа именно моето, защо съм тук в тази компания. И всички, както знаем, че докато ходим на работа, понеже всички така сме научени да ходим на работа, получаваме заплати, но когато излезем в пенсия, пенсиите ни са много по-нищожни от самите заплати. И така, аз след като излязох в пенсия, видях наистина, че имам нужда от допълнителен доход. И започнах да търся много обстойно нещо, което да ми прави, да ми носи този именно доход. И както ви казах, който търси, намира, поне при мен така е винаги. Търся и намирам. Точно когато имах нужда от това нещо, ето тази информация дойде при мен. Както сега тази информация, която всички нови хора чувате, значи има защо. Няма случайни неща. Затова тази информация сега идва при вас. Обърнете внимание и действайте. Каква е тази нова компания? Какво означава името и Life Good? Означава добър живот. Това, което ни обещава тази компания, именно е добър живот. Самото име е много обещаващо. И компанията е една от най-добрите в момента по бързото си развитие и с най-добри възможности за истински пасивен доход.
който познава сайта Business for Home, може да хвърли едно око там. Наистина ще види резултатите, че само за 1 година и половина тя е между първите компании, между 800 компании в света. Да, тук говорим наистина за истински пасивен доход, защото всяка MLM компания говори за този доход, но ако погледнем реално, той там не съществува. Ако не купуваш или не продаваш, няма откъде да ти дойде този такъв доход в тази компания. Питам се аз пак, какво е именно пасивен доход? За тези, които не знаят, смятам, че всички знаят, но аз пак ще си кажа, какво е пасивен доход? Отговарям, че това именно е инвестиция, която трябва във времето да ти носи пари, без да правиш нищо. Нали така? Това е както наеми от апартаменти или депозити. Но за тях се изискват огромни инвестиции. Колко хора могат да купят няколко апартамента или да внасят големи суми депозити? И аз именно търсех инвестиция, т.е. малка инвестиция, някакъв доход с много малка инвестиция. И тук в LiveGood това е възможно. Нищо, даже дори да не правиш, само да се регистрираш и пак можеш да печелиш. Тук в тази компания всичко е възможно. И ако искате да имате една допълнителна пенсия или доход, стига само да станеш партньор и да си плащаш един членски внос само от 9,95. Чухте ли добре? Само 9,95 долара или около 18 лева на месец. Как и защо това е възможно, може да разберете много по-подробно утре вечер, като ви каня на една презентация, където подробно ще ви разкажат експерти как това може да стане, по какъв метод и какво трябва да правите или да не правите. Утре вечер в 19:30 часа, пак през Телеграм, и всеки, който иска да чуе, нека да поиска линк от човека, който го е поканил днес тук. И така, да продължа за моето, защото трябва днес и сега да сме в тази компания. Пък после, извинявайте, може да задавате и вашите въпроси. И пак повтарям, съжалявам, но това трябва да се знае, че не ви каня да се присъединявате в друга MLM компания или да ставате дистрибутори на продукти. Не е това и искам да ви е повече от ясно, но най-добре ще разберат разликата хора само работили именно в MLM индустрията. И какво е новото тук, което именно мен много ме плени? А именно, защото не си обвързан с първото – автоконсумизъм. Или това е именно, че не си длъжен всеки месец да купуваш и продукти за себе си, за да си активен. Защото, както знаем, във всяка една друга компания трябва да употребяваш, да ползваш продуктите на тази компания, за да си активен. И по някой път просто се затрупваме с продукти и не знаем какво да ги правим. Второ, не си длъжен да правиш стокооборот, т.е. не си длъжен да продаваш, да гониш точки, CV-та, PV и други. Не започваш всеки месец от нула. Не си длъжен всеки месец да доказваш ранка си. Един път взет, го поддържаш. Не си длъжен да търсиш всеки месец нови клиенти, за да купуват продукти. Как ви звучи това? Добре, нали? Казах си, прекалено е хубаво, за да е вярно, понеже всички хубави неща по някой път се оказват наистина, че не са така. Звучи така добре, че нямах абсолютно никакво съмнение и затова се регистрирах веднага. Но много от хората, на които им разказвам, се страхуват да опитат. Защото, както на мен, и на тях се струва, че е прекалено хубаво, за да е вярно. И така просто не им се вярва, че наистина няма никакъв риск. Колко пъти сме харчили пари за глупости, за ненужни неща. Ние, жените, сме майстори в това. Кой не е чувал от свои познати или самите те са губили пари в бизнеси с неясен характер. В миналото
много добре знаете, че имаше доста такива случаи на пирамиди и хората загубиха маса пари. Компания Livgood е регистрирана в щата Флорида в Америка, където това е невъзможно. Там се проверява всяка една компания да няма именно такъв пирамидален характер и е забранено със закон. Не е в някаква офшорна зона, където може да имаме някакво съмнение. Инвестицията, която ни е необходима, е само $40 еднократно и 9,95 на месец като абонамент. Това е както си плащаме абонамента за платформи като Netflix или Amazon, или абонамента на телевизията или на интернет вкъщи. Само, че тук има малка разлика, тук ни връщат пари. И това именно е хубавото. Аз прецених, че тази сума от $10 на месец няма да разори моето семейство и затова реших веднага да стана партньор. Вече са почти 6 месеца, откакто взех това спонтанно решение и съм много, много доволна. И защо? Защото видях перспективата на тази инвестиция в бъдещето. Погледнах напред какво може тя да ми даде. Или как ще промени моят живот и как аз ще се радвам на този истински пасивен доход и ще живея спокойни старини. Защото при всяко едно нещо, всяка една информация, аз винаги проспектирам, гледам напред какво ще ми донесе именно тази информация и какво действие да предприема. И по този повод за бъдещето. Пак искам много накратко, повтарям се, но тази притча много ми хареса и пак ще ви я разкажа. Именно тук в тази компания е много, много поучителна и полезна. Тази кратка история. Един журналист попитал богатия бизнесмен, кое е най-важното качество, което му е помогнало да забогатее. Бизнесменът отговорил – търпението. Журналистът се опитва да не се съгласи и попитал, а нима е възможно да пренесете вода в сито само с търпение? Бизнесменът не се е замислял, дори му отговорил, разбира се, без проблем. Трябва само да сме търпеливи, за да изчакаме зимата, водата ще замръзне и тогава лесно ще я пренесем. Ето, търпението и упоритостта, мили хора, носят винаги резултати. Търпение и упоритост. Затова именно искам да ви подготвя, че тук, който и да започне с търпение и последователност, ще спечели. Не ви обещавам, че още утре ще имате хиляди или милиони долари, но в бъдеще да. Ако, пак повтарям, сме постоянни, упорити и търпеливи. Споменах също, че тук има и продукти, които са създадени след пандемията от 2019 година. И те са на супер много високо качество, защото са създадени именно от самата компания по най-нови съвременни технологии, които са в крак със сегашния начин на живот. Както знаем, че в MLM бизнеса, който съществува повече от 90 години, някои компании просто не подновяват формулите и продуктите днес не са толкова актуални, както са били на времето създадени. Ето защо с именно тези нови технологии сега и съчетанието на добри съставки ги правят уникални. И още по-хубавото нещо в тези продукти, че цените не са обременени с надценката за дистрибутори. Защо именно новото тук е, че маркетинга е отделен от продуктите. Затова един продукт тук може да бъде с 75% по-евтин и по-малко от същия продукт в друга компания, но и също толкова качествен, на абсолютно отговаря на същите качества и изисквания. Лично аз купих няколко продукта, за да се уверя, естествено, аз съм това неверни, трябва да проверя всичко, за да мога да ви говоря наистина от първо лице това, което
потвърждавам и да се убедя наистина, че тези продукти са качествени. И какво си купих? Ето ще ви спомена. Това е един магнезий, който наистина е много добър като качество и струва само $8,95, докато там, откъдето аз го купувах преди, беше най-малко, най-ефтино 18 евро до 22 дори стигаше. Другия продукт, който вземах за моят мил съпруг, тъй като вече сме на възраст, имаме загуба на мускулна маса. Ето този продукт, който е 3 етър се казва. И той струва само $18. Предимствата е, че подобрява физическата производителност, увеличава енергията, подобрява настроението, което е много важно, подобрява скоростта на нашата умствена способност, остарявайки имаме нужда, и подобрява именно свързаната с възрастта загуба на мускулна маса. Така, и следващият продукт, който аз се вземах, за да пробвам, това е именно уникалният фактор 4. Това е уникален продукт, който мисля, че няма друг да те измислят, противовъзпаление, тъй като нашия организъм непрекъснато има възпалителни процеси. Това нещо е много, много полезно. Цената му е $18,50, бори се с възпалението, поддържа здравето на ставите и органите, насърчава имунното ни здраве и здравословното кръвообращение. Другият продукт, който също така вземах за проба, също при нас, възрастните хора, е креатинин, който струва $19,95 и служи също за подобряване на мускулната сила. Намалява времето за възстановяване, това е много добро при спортисти също, млади хора, насърчаване на максимална издържливост, поддържа управлението на теглото и когнитивните функции на паметта. Така че, мили приятели, това са много полезни и всичките съставки са натурални, наистина уникални съставки. Другия хит, който е в момента, това е нов продукт, който излезе тази година и е за намаляване на теглото. Всички се борим да влезем в форма, но много хора не могат да спазват именно такива режими, диети. Ето тук на помощ има този нов продукт и наистина тук са 180 капсули и струва $19,95 и поддържа управлението на теглото, ускорява метаболизма, намалява телесните мазнини. Това именно в момента дори компанията беше ограничила по един флакон, защото има прекалено много изисквания. Много хора го търсят. Сега си мисля, че вече е разрешено и по повече. Но наистина това е един огромен помощник за хора с наднормено тегло. Другото, което исках да ви кажа, ето и кафето, което е органично и вътре има и много екстракт от полезни гъби. Или това е едно кафе разтворимо, като Нескафе. Вкуса му е също като Нескафето. Много приятно. Можете, който обича такова разтворимо кафе, може спокойно да си прави с него сутрешната закуска и да се освежава. Както ви казах, вече тези 8 продукта на стойност на 121 евро. 8 продукта, стойност 121 евро. Просто не можех да повярвам на сметката и отделно вече се плаща и доставката, в зависимост от теглото на продуктите, и тези продукти на мен ми струваха $23, като мога да ви кажа, че дори доставката е напълно приемлива, защото аз лично да изпратя от град до град в Италия, вътрешна пратка, ми вземат 10 евро. Така че, както ви казах, не сте длъжни да купувате нищо. Тези продукти аз ги купих от любопитство, от това да ги пробвам, защото наистина трябва да знам качеството какво и именно да сравня цената, времето за доставка и за другите продукти тук в Европа. По принцип, казах ви, доставките наистина са много по-високи, така че доставката от Америка не е никак висока.
Това е само едно малко отклонение. Всички сме различни и както искам да ви кажа, затова именно светът е прекрасен. Ако бяхме всички еднакви, ще да бъде досадно и скучно. И затова именно всеки, когато чуе нещо ново, реакцията му е различна. Всеки трябва сам да прецени про и контро и какво именно ще му донесе за в бъдеще или как това решение ще промени именно животът му. Естествено, и какво ще стане, трябва да прецените и какво ще стане, ако не направи нищо. Ето какво видях аз тук в Ливгуд. Едно, пасивен доход, още една пенсия. С спечелените пари от тук мога да продължа да си купувам любимите продукти от която и да е компания. Тук има свобода. Никой не те задължава да купуваш само продуктите на Ливгуд. Ефтини и висококачествени продукти, които мога да препоръчвам на хора, които имат ограничени доходи, които не могат да си позволят скъпите продукти на други компании, но искат да поддържат здравето си именно с такива продукти. Какво друго видях? Доход, който мога да оставя и на моите деца, внуци, без завещания и нотариуси, а само като им оставя данните за вход именно в моят акаунт или в тяхен. Какво ще стане, ако не сте партньори на Ливгуд? Запитвали ли сте се? Нищо. Ще си останете там, докъдето сте стигнали. Някои болни и най-вече неудовлетворени. Вечно жалващи се, колко ни им върви в живота. И тук искам да ви кажа моят девиз: по-добре да си здрав и богат, отколкото беден и болен. Смешно, но е точно така в живота, защото понякога се случва именно да си и беден, и болен. Защото колкото и да сме алтруисти, колкото и да искаме да помагаме на всички да са здрави и богати, не можем, защото много хора не вярват в тази система и нямат кураж да опитат да направят тази промяна. Всеки един човек може да направи всичко, дори и този, който казва, че не му стигат парите. Ще намери начин, защото когато в главата ние сложим една мисъл или перспектива, това го искам, мозъкът започва да работи, как аз мога да постигна това. И вярвайте ми, винаги има начин и го постигаме. Много ще попитат как така, като не продаваш и не купуваш продукти, откъде печели тази компания и партньорите? Отговорът е именно от лоялният вход, който е еднократен от $40 и после имаме месечен абонамент само от 9,95 или, както ви казах, около 18 лева. Какво са 18 лева днес? Ако излезете, докато излезете се ги изхарчили. 2 тортички, 1 кафе. Аз вчера дори видях на ресторанта едни пържени картофки са 7 лева. Като поръчате 2 са, ето ги. Там са изхарчени. За мен това ми се стори много смешна инвестиция в сравнение именно с други компании и други инвестиции. И си направих една проста сметка, че аз за 16 години работа в България ми дадоха едни 220 години. Колко години съм насел аз някакви пари, са ми отдържали, нали, от заплатата, за да взема тия 220 лева. 16 години, за да взема 220 лева пенсия. И тук си представих веднага бъдещето, че ако аз си плащам членския внос от 9,95 на месец, ще има много по-голяма пенсия, която постепенно може да достигне до $2000, даже да е след 2 или 3, ма даже и след 5 години да е. Вноските, които съм правила през тези години, ще ми се върнат само още с една пенсия, с първата пенсия. Това е система наистина, която работи и ако искаш да разбереш подробности как става, ще узнаеш, ако дойдеш утре вечер на презентацията, за да не ви държа тук цяла сутрин. Другото, което ми харесва тук, че като се регистрирах,
Соня, благодаря ти, Соня, още един път, ми каза, че мога да поканя само 2 човека, за да си възвърна именно тази инвестиция от $50. И аз какво направих? 2 и 2, 4, кого да поканя, естествено, каня близки хора. Викам, ще зарегистрирам съпруга си и сина си. Да останат парите в нашето семейство. И така, аз, като ги регистрирах, възвърнах веднага тези $50, защото компания за всеки един регистриран човек ти дава по $25 веднага. Така си направихме семейен бизнес само с $150. Даже като махнеш, че ми върнаха 50, са с $100. Как се създава семейен бизнес с $100? Замислили ли сте си? Така се ентусиазирах, че започнах да разказвам на много приятели и познати и те също се записаха и искам да им благодаря именно за доверието, което оказаха към мене и благодарение на тях аз си възвърнах инвестицията още първата седмица. Това именно е един от методите, за да печелиш по-бързо, но не си длъжен да го правиш. Има и друг начин, без да каниш никого, пак да печелиш. Това как става, може да узнаете подробно пак утре вечер. Компанията ни предоставя, както ви казах, 2 метода за печалба. От теб зависи дали искаш да печелиш веднага пари или по бавния метод, постепенно и бавно. Само едно е сигурно, мили приятели, че и в единият, и в другият метод е гарантирано, че ще спечелиш. Тук няма как да загубиш. Във втория бавен метод именно се иска това, за което вече ви говорих в притчата. Търпение, постоянство. Благодаря още веднъж на всички за доверието, което ми гласувахте. Вече се убедих, че работи 100%. Вече нямам минимално съмнение, че работи и всеки, който все още не е взел решение, нека да побърза, за да ни заемат хубавите места. Защото когато сме от първите, винаги сме в аванс. Ако днес не сте тук и не се регистрирате днес, то след време пак ще дойдете, защото когато чуете съседът ви, че се е регистрирал и иска той да ви регистрира, ще каже, мале, защо аз тогава не послушах Фрида какво ми каза. Затова е хубаво, казах, да сте от първите, защото всички, които се регистрират след вас, ще са под нас и наши партньори. И още предимства, които искам да ви кажа. Имаме си свой собствен онлайн магазин само за 9,95, в който постоянно влизат нови продукти от най-различно естество. Тук няма да има само хранителни добавки. Ще има и други продукти от всякакво естество и дори пътешествия на цени по-ниски от 85%. Всеки знае колко струва, за да откриеш такъв магазин. А да не говорим пък за сайт. На мен ме искаха 3000 лева и се отказах. А тук аз имам всичко за 9,95. Най-много ми хареса това, че тук има система на обучение, която е безплатна и благодарение именно на тези партньори, които са имали кураж, смелост да се регистрират първи, още когато самата компания е била току-що създадена, когато се е родила именно LiveGood, те са тествали, пробвали и са разбрали как именно работи и са изготвили програма и стратегия, как можем да печелим по-бързо и в повече. Именно тази стратегия аз, когато я чух и ме посъветваха да направя, аз се вслушах и наистина видях плодовете на тази стратегия. Мога да ви кажа, че само за 5 месеца с тази стратегия аз преминах през 3 статуса и достигнах до ранг злато. Това е супер, защото тук именно ти дават голямата възможност да избереш как искаш и колко искаш да печелиш, работейки за теб самия, а не за мечтите на някой друг. Защото когато ходите на работа, вие работите за вашият началник или за мечтите на вашият
директор или за собственика на компания. Тук работиш за твоите мечти. От теб се иска само да повториш именно това, което вече хората са направили. Копираш и действаш. Няма нужда да измисляш или нещо друго да търсиш. Имаме постоянна взаимна помощ. Обученията са достъпни за всички, без ограничение, кой какъв ранг има, или кой кога е дошъл, или при кого се е регистрирал. Никога не си сам. И има към кого да се обърнеш за помощ. Това е повече от прекрасно, защото, както се казва, сговорна дружина планина повдига. Искам да благодаря на всеки един от екипа, който мога да кажа, че денонощно се отзовава на нашите въпроси и когато имаме нужда от помощ. Така, и сега искам аз именно да подаря на всеки един от вас и съм на линия за всеки един, който има нужда, независимо кой го е поканял. Работим в екип и заедно. Какво по-хубаво от това, мили хора? Изисква се от теб само едно – да гледаш, да слушаш и да действаш. Защото, мили приятели, без действие няма резултати. Само да слушаме и нищо да не правим, до никъде няма да ни доведе. Не си губете времето. Времето е ценно, както казват, времето е пари. И когато слушате 1000 пъти една и съща информация, докато без да правите нищо, защото вие, докато се начудите, хората са вече влезли и са се регистрирали и печелят. От цял свят. Всички, на всяка една секунда, на всяка една минута се регистрира нов партньор. Затова повтарям, LiveGood за една година надмина 1 милион и 300 000 партньора. Това е рекорд за една нова компания. Който разбира, тук се спира. И пак да повторим, че LiveGood не е MLM компания, а бизнес клуб. Най-вече искам да кажа на хората, които имат друг бизнес или участват в друга MLM компания, или са на високи рангове, че тук могат да станат партньори, защото не е конкурентна компания, тъй като продуктите са разделени от маркетинга и не са длъжни да купуват продукти. Никой не е длъжен, ако не иска. Тук могат само да печелят всички и да си купуват любимите продукти, където и каквото искат. Това именно се казва истинска свобода. Хора, възползвайте се. Тук сте свободни, работите и печелите каквото искате, когато искате, без ограничение, без никакви клаузули, никакви подтекстове, нищо друго. Това се казва наистина истинска свобода. Аз също препоръчвам продуктите на хора, които нямат достатъчно средства, а искат да са здрави. Защото в момента LiveGood има своя собствена линия продукти, хранителни добавки, както казах, по най-съвременни методи и технологии. И точно това е пак мотото, с което започнах това кафе. Да бъдем здрави, без да харчим цяло състояние. Тук всеки може да печели и да си харчи парите където иска. Имате само едно задължение – да си плащате ежемесечно членския внос от 9,95. Нищо друго. За да се ориентирате обаче, компанията е създала още една възможност. Още едно нещо, което е много ми хареса, е линка, за да се разходите безплатно в сайта и да го разгледате подробно, преди да решите да станете именно партньори. Който иска такъв линк, може да помоли човека, който го е поканял днес тук. Това е, за да ви даде шанс за повече информация. Не може да се изказвате от труда, това не е за мен, не става, без да имате необходимата информация или други изказвания не искам да ги повтарям. Не може да кажеш, както казвам, че гроздето е кисело, ако не си го опитал. Или аз не мога да го правя това нещо, без да си опитал. Когато нещо не си опитал, нямаш право на такова изказване. Още един плюс. Компанията плаща всеки четвъртък
така че ви се дава възможност да получаваме доходи всяка седмица. И още нещо, че вътре във всеки един магазин има внедрен Google преводач, с който всеки може да обръща на предпочитания от него език. За мен това беше супер удобно, защото просто напоследък ми попадат сайтове, които са само на английски и нямат никакви преводачи. Аз с английския съм скарана, отсъствала съм на уроците, както се казва. Затова това нещо е толкова удобно. Имам приятели в цял свят, просто пращам линка на моя магазин и те се обръщат езика и четат всичко и могат спокойно самички да си направят поръчка. Във всяко едно нещо искам да ви кажа тук, което съм се докоснала в тази компания, е направено и обмислено до най-малките подробности, за да ни е лесно, комфортно и да не губим време. Дори хора, които нямат понятие от компютърна, нямат компютърна грамотност или нямат понятие как се купува или се пазарува онлайн, пак ще се справят. Не съм срещала по-лесен бизнес. Не напразно го наричат именно народен. Бизнес за хора като мен, за хора, които дори нямат понятие, както ви казах, пак ще се справят. За това как се печели, казахме, че ще разберете утре вечер, но искам да допълня само, че компанията дава още една възможност да спестим от абонамента, ако си платим за 1 година. Така ти подарява 2 месеца гратис и аз благодаря на много мои партньори, които още при регистрацията избират този начин и си плащат за 1 година напред и по този начин именно те са сигурни и няма всеки месец да се чудят платих ли, не платих ли. И другото, когато печелим пари, можем да ги използваме да си плащаме абонамента или да си платим цялата стойност 100% при поръчка на продукти. Не ти се налага да вадиш повече пари от джоба си. И това е така. Пробвах го, защото тези продукти, които аз ви показах, именно ги платих с тези именно вътрешни пари. Не съм вадила други пари от джоба си. Плащаш един път и не вадиш други пари. Как става ли? Каня всички, които малко или много днес се заинтригуваха, да дойдат утре вечер на презентация, за да разберете тези подробности. Утре вечер ще имате честа от компетентни лидери да ви въведат в този прекрасен, лесно достъпен за всички бизнес. Live Good ти дава хиляди възможности. От теб зависи дали ще се възползваш. И както казвам, искаш ли да печелиш бързо, ние ще ти покажем. Искаш ли да знаеш как, ние ще те научим. Но ако не искаш нищо, ние не можем да ти помогнем. Помислете как тази нова компания за 1 година живот вече наброява повече от 1 300 000 партньора. Всяка секунда, както ви казах, някой в целият свят се регистрира, защото именно са разбрали този нов модел бизнес, този нов нетворк маркетинг, който много мрежовици са чакали отдавна. Това е бъдещия Amazon 2 и ще го надмине, защото тук се печели, има продукти и се печели. А в Amazon има само продукти, но не печелиш. Всеки месец влизат нови продукти с високо качество на невиждано ниски цени. И искам да подчертая, че това не е компания само за здравословни продукти, въпреки че като влезете ще видите много такива. Тук ще има стоки от всякакъв характер, с високо качество, произведени по нови технологии, съобразени именно с начина на живот, храна и околната среда. Аз вече направих моят избор. Не съм се отказала от нищо, само добавих още нещо, а именно тази прекрасна възможност за един пасивен доход, от който смятам, че много хора се нуждаят. Който иска, го разбира. Моята интуиция ме доведе до тук. Вярвам, че и този път няма да ме подведе. Нямам съмнение, че Live Good е компанията на бъдещето. Скоро много MLM компании ще разберат и ще повторят и те този нов модел на нетворк маркетинг. Бъдете първи.
Бъдете хора с широки възгледи. Бъдете хора с поглед в бъдещето. Бъдете вие, вашата пътеводна звезда. Действайте и работете за вашите мечти, а не за мечтите на някой друг. Никой не ви кара да напускате вашата работа или бизнес. Съветваме те да добавиш още нещо, което ще промени твоя статус на живот в бъдеще. Това е от мен, скъпи приятели. Благодаря ви за вниманието. Постарах се да бъда кратка, но толкова много неща исках да ви кажа, толкова много плюсови, че времето напредна. Давам ви думата, който иска да сподели или да задава въпроси, да отвори микрофона, е ваш. Благодаря. Някой да се престраши? Добро утро. Добро утро на всички. Добро утро, партньори. Добро утро, гости. Аз благодаря Фрида за прекрасни бизнес кафе, толкова предимств. Искам да кажа, че аз се казвам Любов Великанова и повече от 25 години работех в мрежа в маркетинг и 27 години само в една компания. И преди беше всичко наред. Имахме добри доходи, имахме добри стокообороти, печелихме пари. Но в живота ни се случват промени. И се случват промени в мрежа в маркет, случаха. Въпрос в това, че по принцип нищо не се променя в мрежа в маркетинг, освен увеличаване цени на продукти. И това съответно започват се намаляват стокооборот се намаляват нашите доходи, започват да получавам повече, продукти поскъпват, хора отиват в друга компания, търсят нещо, други проекти, альтернативи и стокооборот още повече пада. И това нещо време за промяна и се роди клуб Ливгуд и той все едно мога да кажа, той спаси мрежовици всички, които работили в мрежа в маркетинг. Мога да ви кажа, че когато работихме в мрежа в маркетинг, тежка работа вършихме. Но човек се свиква и с това. И мисли, не пада стокооборот, добре, на всички пада, нали? Не само на мен. Пари намаляват, но намаляват не само на мен и на другите. Така е, какво да правя? Трябва да търпя. Тоест, искам да кажа това търпение, което в Ливгуд трябва, каквото ти каза Фрида. Това хора използват го и в мрежа в маркетинг и се продължават да се мъчат там. И аз по същия начин се мъчих, но слава на Бога, в моя живот се появил Ливгуд. И аз, когато чух само няколко изречения, че не трябва да правя стокооборот и не трябва да продавам, толкова ми улекна. Но когато в мрежа в маркетинг, всеки месец трябва да потвърждаваш своята активност. В нашата компания беше активност 250 евро всеки месец и аз трябва да продавам продукти. И това да търся болни хора, да ходя навсякъде. И в Ливгуд аз казах, Боже Господи, аз се родих. Неважно на колко сте години, ти се роден отново, защото такива условия, тъй тук имаш свобода, сам планираш свой бизнес, сам правиш каквото искаш, и продукти купуваш когато искаш, и пари печелиш колкото искаш и кога искаш. Всичко в твоите ръце. Благодарна съм на Бог, че може би нещо хубаво направи в живота, че Ливгуд дошъл в моето семейство. Още веднъж благодаря Фрида за прекрасни бизнес кафе, които невероятни възможности ти ни представи. И на всички искам да кажа, и всички мислим, че всичко каквото се случва, това е до края на живота. Но в живота се случват промени. И пари от начала, например, търговия, после на пазари, после и там изчезват пари, после на плодови зеленчуци започвам да такова работим. И там не работи вече. Всички хукнаха в мрежа в маркетинг и там всичко намалява. Тоест, ние цял живот търсим къде е парите. И аз мога да ви кажа, че пари сега в Ливгуд. И който иска да разбере, иска да чуят, той ще успее в живота. Благодаря още веднъж и на всички да вземете правилно решение за себе си. Приятен ден! Да, благодаря много, Люба, да.
точно това е бъдещето. Това ме привлече, както и аз го повторих, именно, че нямаш тези условия, такива задължения, които всеки месец ти да започваш от нулата и да се бориш. Така че, мили хора, който иска да вземе думата, нека каже неговите мотиви, за които... Ало? Да. Ало, Фрида, добър ден! Добър ден! Добър ден! Привет от Поморие! О, привет! Добре дошла и оттам. Да. Първо искам да благодаря на Люба Великанова, нашия спонсор, за търпението и за това, че тя ни даде този шанс да бъдем в Live Good и да се справяме кой е успешно, кой е още лазейки, но това ще стане. Рано или късно ще стане. И благодаря на тебе, Фрида, защото ти си невероятна и невероятен мотиватор за всички нови хора. Така успешно ги мотивираш, че нямам думи. Нямам думи. Аз съм 30 години в мрежовия маркетинг, но като тебе човек, просто може човек да завижда. Благодаря за комплимента. Дай Боже на всички. Да, и за бързината, защото ти ги като магнит ги привличаш. Да. Дано да се привличат, защото наистина хората имат нужда да вярват в нещо, искат доказателства. Да. И ако ние не им дадем тези доказателства, те просто се чувстват изоставени. И висят някъде и не знаят наистина какво да правят. Тази сутрин, пътувайки за работа, аз съм на 76 години и така общувам с съгражданите, пенсионерки оплакват се и казвам, слушайте, аз вървя и слушам обучение. И казвам, не се оплакват пенсионерките, които слушат тази информация. Ако се отворят ушите, те ще имат същия резултат, а не да се жалват и да боледуват и да с турбичката лекарства да ползват и да се тровят още повече. Това е. Това именно говоря, че трябва да ги събудим тия хора, да ги... Ами казах им, елате, ще ви обясним. Толкова е лесно, че нямам думи. Нямам думи. Само да си отвориш ушите и мозъка да си, компютърчето малко да си промениш софтуера. Нищо, един телеграм да инсталираш. И аз това казах. Вчера публикувам. Споменах вчера, понеже аз публикувам винаги постове в Фейсбук. Аз работя много с студени контакти, нали, не с живи хора. Да. Живи хора с живи контакти, нали, директни. И вчера, когато го пуснах, една жена ми отговори, нали, за какво става въпрос. И аз си казах, елате утре, нали, през Телеграм. Да. Аз нямам Телеграм. Викам, няма проблем, ще ви помогна да инсталирате. Не, отказвам се от всичко, нищо не искам. Ето, един човек, който затваря една врата, преди да разбира какво става въпрос. Това са консервативни хора, но ние нямаме нужда от такива хора. Тия хора ще ни дърпат. Те ни дърпат назад. Имаме нужда от хора, които са любознателни. Живец в тях. Да, и много от хората, не знаем този телеграм, ни е нужен. Чакайте, това е съвсем нова версия, където другите може да не ги ползваш, да штракаш там във Фейсбук и да слушаш глупостите на всеки един какво пише. А тук ти дават шанс ти да заработваш пари, да заработваш и да бъдеш здрав, най-важното. Информация, което е най-важното. Да, най-важно. Информацията те води да направиш някакво действие. Ако аз нямах информация от Соня, аз щях да се тъпча на това място и нямаше да съм тук. Така че тази информация, която Соня ми даде, благодаря още един път, Соня, тя именно ме накара да предприема даже веднага. Аз подействах веднага. В момента затворихме разговора, когато свърши. Аз казах, давай линка, регистрираме се и даже го направихме заедно и аз направих дори този златен триъгълник, за който утре вечер хората ще разберат. Именно стратегията, която те кара да печелиш 3 пъти в повече, не един път. Така че, мили хора, доверявайте се на информацията. Тя е пътят или това е инструментът, който ще ви накара да действате и да стигнете
по-напред и да имате този пасивен доход. Аз съм мечтала за такъв пасивен доход и не съм го имала никога. Сега го виждам всеки месец, може да е малко, но всеки месец се увеличава. И аз го виждам именно, че дори нищо да не направя, да не регистрирам никой човек този месец, аз пак имам някакъв доход. Благодарение именно на хората, които сме поканили, хората, които са ни се доверили, защото доверието наистина е много важен елемент. Аз за това винаги слагам лицето си, името си и заставам за думите си, защото хората, когато се криеш, когато не се показваш, те още повече не вярват. Дори имам случаи, в които, когато правя някакъв коментар и прочетат това име, и веднага си казват, че аз съм се крият зад някакъв псевдоним, защото моето име е много специфично, не е българско, защото баба ми е германка, и именно това име ми викат, ти си някакъв, нали, как ги наричат, спам или някакъв, който иска нали, да ни излъже, защото името ми било, нали, такова. След това наистина разбират, че не е така, но вече е късно, просто са се затворили вратите за навсякъде. Така че въпросът е, всеки един човек, когато говори, нека да говори от първо лице, единствено число. А за да говориш така, ти трябва да опиташ. Както аз ви казах, поръчах продуктите на Livegood, за да мога да говоря наистина от първо лице, единствено число за тези продукти, а не Маринка, Иванка, Петранка ми каза, че така действал. Да, резултатите наистина говорят много добре. Някой друг да каже неговото си мнение. Благодаря много, Йорданка. Благодаря ти. Наистина гласът ти беше на 20 годишна, не на 70. 76. 76. Ти си още един пример, че възрастта... И работя, и сега и в Livegood. Така. Да. Няма се отказваме. Нашата задача е да даваме информация. Всяко не е следващо да. На 100 не е едно да, пак ще го получим. Точно така. Точно. Това е, че трябва да имаме, да не се срамуваме. Много пъти аз все още някой път дали да направя лайв, дали да не направя лайв, просто някой път викам, защо пък да не го направя? Пускам се, бащам видеокамерата, пускам се и започвам. А каквото стане, стане. Мили хора, срама трябва да се оперирате от него, да го изхвърляте, махнете го. Няма нужда от този срам. Как публикувате вашите тържества, рождени дни, или като ходите на почивка, или някой публикува други неща. Публикувайте същото. Говорете за Livegood, говорете за продукти, говорете за каквото и да е. Говорете именно за това. Дайте на хората възможност да слушат, да чуят. Колкото повече чуват от мене, от Данчето, от Траянка, от Даниела, от който и да е, няма начин, ще каже, тази говори за това, другата говори. Все за едно и също чувам, я да обърна внимание, защото когато получиш информация от много места, мозъкът ти започва да работи. А тук има нещо, щом толкова много жени говорят, значи тук има нещо вярно. Така че някой друг да каже нещо, че времето напредва, да не ви задържаме повече от 1 час. И да напомня за утре вечер, за презентацията, която наистина ще ви даде отговори на всички въпроси. Поискайте линк от човека, който ви е поканял днес тук, и благодаря много за вниманието. Ако няма други въпроси, ще приключим днес и ще се срещнем утре вечер на презентацията, в четвъртък също и в другият понеделник. Всеки понеделник от 10 часа имаме това кафе. Канете хора, канете. Ако вие не можете да говорите, канете ги тук. Нека да бъдем с това бизнес кафе, да бъдем в помощ на вас, на вашия екип, на вашите нови хора, за да могат те да се почувстват част от нашето огромно семейство на Livegood. Приятен ден, успешна седмица и всичко добро!